И мащабна акция срещу аломафията в Горна Оряховица. Там са арестувани повече от 30 души. Смята се, че престъпната група е успяла да извърши телефонни измами за над 2 милиона лева. Част от хората са задържани в Румъния. За акцията на жандармерия и полиция сега включваме Мартин Георгиев. Какво успя да разбереш? Здравейте, удар по аломафията в едно от гнездата и град Горна Оряховица и по-точно крайните квартали Гарата и Кълтинец. Те осъмнаха именно под полицейска блокада. Равносметката, 6 тартори задържани в Румъния, 6 мулета и още 23 така наречени въртачи, телефонисти, които провеждат телефонните разговори, водещи до телефонни измами. Картината от днешния ден, както и равносметката за множеството сигнали, за които сме ви разказвали, за имотното състояние на телефонистите, вижте в репортажа. Горна Оряховица осъмна под блокада. Два квартала бяха отцепени от над 150 полицаи и прокурори. Вари са някъде. Вари са някъде. Какво да правя? Вари са маха, тук изчезва, няма какво да прави. Защо? Няма какво да снимате, няма нищо интересно. Това е не е построена тая къща. Това е купува, се купих, аз съм бащата. И купувам за 28 000 лева. Аз съм за нечия. Мотики, брат, ви се чева, такива правят. Как се купува къща с мотики, брат, ви се чева, такава? Ама това е от Германия. Те са от Германия, работят 7 години. Електроженисти са. Данъци плащате? Къде да ги плащаме? В Германия? Задържан е соченият за тартор на организираната престъпна група. Това е думът на един от мозъците на телефонните измами, по прякор Бобито, Борислав Димитров, заловен е в Румъния. Тартори, други, има много тартори. Тарторите са като вас, оператори. Вие занимавате ли се с алоизмами? Да. От тази къща са иззети и два луксозни автомобила. По информация на Нова, соченият за тартор Борислав Димитров е участвал в една от най-големите измами. Тази в Първомай преди 4 години. Рекордна измама. Телефонни мошенници отмъкнаха над 500 000 лева от възрастна жена. Задействана е старата схема. Измамниците съобщили за пострадали при катастрофа роднини. Освен в Горна Оряховица, претърсвания и арести имаше в София и в Румъния. Бяха задържани 5 лица в България. В Румъния бяха задържани 5 човека, които са от високото, най-високото ниво иерархично на групата. Включително и ръководителя на групата. Всички задържани лица са български граждански от цигански произход. Акцията е подготвена близо година. През това време екип на Нова също беше на място и разказа за така наречения квартал на богатите. Нямаш работа тук! Ами тук ти нямаш работа! Защо тая къща е отнета? Отнета! Дай, дай, дай! Давай, давай, давай! Потегляйте, не стане лошо, е! Потегляйте, давай! Човек, махай се! Потегляйте! След днешните арести от прокуратурата започват проверка на доходите и имуществото на задържаните. Това най-вероятно, ако се бъде доказателство, осъществява състав на престъпление, наречено от известно гражданите като пране на пари. Естествено, че се проверява. Сега самия факт, че иземваме скъпите коли, подозирам, че не са ги изкарали от социалните помощи, които най-вероятно получават. Акцията срещу аломафията все още не е приключила.